Недялко Пъков представи своята биографична книга «Възрожденски учител и виден казанлъжки революционер Стефан Почаков пред казанлъчени». Събитието се проведе в културно-информационния център на улица Искра 4. Повече за живота и делото на единствения казанлъчен, участвал в априлското въстание, Стефан Почаков ни разказа Недялко Пъков. Стефан Почаков е възрожденски учител. Най-напред е бил 3 години учител в отец Паисий. И идва млад учител и Йордан Стателов е по-възрастен учител и той му придава опита си. Но преди това, като е бил 18 годишен, гледа обесването на Стефан Орешков на площада. И когато го слагат на бурито преди да го обесят, той дават му думата. И той казва три изречения. Слушайте, българи, турци, цигани, до 5-6 години царството ще бъде българско. На представянето красиви портрети на Стефан Почаков бяха подарени на всички училища от община Казанлък, общинска администрация, културни институти, на 61-ва Стрямска механизирана бригада и патриотични организации. Инициативата беше, след като му намерихме снимката, да направим тези портрети, да ги подарим на училищата, на учрежденията, и Стефан Почаков да се завърне и да влезе в тези институции, училищата, да го познават учениците, да го познават казанлъчените, защото той е забравен за него от 68 година, 1968 година, когато Кънчо Стоянов пише 90 години от априлското въстание, повече за него никой не е писал. През 2016 година в Казанлък се издига плоча в памет на въстаника Стефан Почаков. Идеята е на инициативен комитет от родолюбиви казанлъчени начело с общественика Недялко Пъков, Марияна Ибришимова и инженер Стефан Папукчиев.